флуидната паста за зъби, ето, малката, има и голяма, ето, и голямата, много се търси. Аз утре ще дам и малка, и голяма на хората, които са поръчали. И за това сега се включих, за да мога да ви разкажа за тези прекрасни пасти за зъби, защото точно в момента тези трите малките, нали, за, пасти за зъби, глистър на Амуе, и имам заявка за още две големи от пастите за зъби глистър. За това се включвам сега да разкажа за пастите за зъби, тъй като са много добри и сега ще видите защо са толкова добри и защо се търсят. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева, тире Диди град Лом. Намирам се в сградата на Общинския пазар в град Лом. Може да ме намерите на телефон 0889-893098 да поръчате пастата за зъби, тъй като е прекрасна. Можете да влезете и в онлайн магазина dimitrinkalom777.com, където да направите своят избор и да поръчате. Флуидната паста за зъби е с многостранно действие, глистер, основни характеристики. Флуидната паста е с следното действие. Предотвратява кариесите и освежава дъха. Избелва зъбите и премахва петната. Премахва плаката при редовно миене на зъбите. Насърчава реминерализацията, която при редовно миене на зъбите помага за възстановяването на ранни кариеси. Помага за предотвратяване на деминерализацията, която може да доведе до загниване на зъбите. Как се използва флуидната паста за зъби с многостранно действие? Мийте зъбите си два пъти дневно, сутрин и вечер, по нормален начин. Не се препоръчва за деца под 6 годишна възраст. Концентрираната вода за уста също може да ползвате за предпазване от зъбна плака, като с нея изпомпайте 5 помпички в предоставената чаша и в предоставената чашка и напълнете с вода до линията. Изплаквате устата 30 секунди след миене на зъбите, веднъж сутрин и вечер. Два пъти, нали, сутрин и вечер. Флуидната паста за зъби с многостранно действие помага на зъбите да изглеждат и да се чувстват здрави и чисти. Защо ще ви хареса? Защото запазете усмивката си сияйна, бяла и без петна, с глистър флуидната паста за зъби с многостранно действие. Силициев двуокис, тази паста за зъби предпазва отлично премахване на петната в безопасна и емалирана безопасна за емайла формула. Клиничните тестове показват, че тя ефективно премахва плаката от повърхността на зъбите, докато помага за предотвратяване на кариеси и загниване за по-силни зъби с здрав вид. Какво трябва да знаете още? Премахва плаката при редовно миене на зъбите, докато депозира есенциални минерали за засилване на емайла. Съдържа части с уникална форма за ефективно почистване и избелване. Помага за предотвратяване кариеси и загниване на зъбите. Нежно премахва петна от кафе, чай, тютюн. Има свеж ментов вкус. Остави устата и дъха ви с чувство за свежест. Не се препоръчва за деца под 6 годишна възраст. Можете да се обадите, да поръчате тази прекрасна паста за зъби и ще ви бъде изпратено за други населени места, които не са в град Лом и околностите, да изпращам с Еконт и Български пощи. Аз съм едноличен търговец и продавам билки, билкови продукти и над 10 000 вида продукти за здраве, дом, бит и ежедневие. Не пропускайте тази възможност да се обадите и да поръчате.